Декларация на българския народ. Ние, българите, граждани и селяни на Република България, наследници на заветите на Левски и Ботев, заявяваме: българската земя е основа на държавността и на суверенитета. Тя не може да се продава. Затова искаме отмяна на член 22 от Конституцията, включен в основния държавен закон, без да се иска нашето съгласие. Изработването на закон за закупуване и обработване на земеделските земи с отчитане на интересите на техните собственици и на кооперациите. Тъй като голяма част от земеделските земи на България са държавни и общински, да се забрани до изработването и приемането на горния закон на тяхното деактуване и продажба с предварителни договори и създаването на поземлени монополисти. Изключването на всякакъв дневен ред, така наречените вакъфски земи. Такива земи в суверенна България не могат да съществуват. Противното би означавало прецедент за българската държавност, защото поставя под съмнение Сан-Стефанския прелиминативен договор, Берлинския договор, Съединението на България и обявяването на независимостта на България на 22 септември 1908 година. Държавните гори, води, езера и язовири не подлежат на продажба на никого. Всички подзаконови актове в противоречие с предишните точки да се обявят за нищожни. Всеки, който се чувства българин и тачи и пази родината си, подкрепя призива: долу ръцете от българската земя!